Кухня е изключително богата на вкусове и аромати. Днес ще приготвим един вариант на кускус. Ще използваме марокански. Или поне така сме свикнали да го наричаме. Той изглежда по този начин. Доста фин. Не е като този, с който сме свикнали. С който сме израснали като деца. По-скоро израснали, да. Нали спомняш? С захар, ял ли се така за закуска? Захар и сирене и масло. Да. Този е доста по-фин. И го наричаме марокански. За тази рецепта започваме първо с месото. 2 пилешки пържоли, които нарязваме на едро. След това ще ги запържим в масло. Но не какво да е. Акхи! То представлява пречистено масло, което се нагрява. Отстранява се пяната, която се образува на повърхността. След това се прецежда. Имаме истинско чисто масло, което няма съдържание на вода и млечни белтъци. Което може да издържи поне 9 месеца в шкаф, а до 15 месеца в хладилник. Не го ползваме заради това, естествено, а защото издържа на висока температура, за разлика от обикновеното краве масло. Точката на горене е 205 градуса по Целзий. Има същите качества като маслото на вкус и аромат, но върши много по-добра работа. Вижте го. Много добре изглежда. Ти си готов с месото? Проблема е там, че е на малко по-висока цена. Да. Ако си го купите готово, но ако го направите вкъщи, ще излезе малко по-евтино. Въпрос на личен избор. Сгорещяваме го. Добре. Ти си готов с месото? Готов съм с месото и продължавам с какво? Зеленчуците. Да. Те са морков и лук. За разлика от мароканския кускус, говоря за националното ястие. То съдържа 7 различни вида зеленчуци. Ние приготвяме... И месо. И месо, естествено. Ние приготвяме разновидност. Готово е. По звука познавам. Виждате ли, ако това масло не беше пречистено, вече да е загоряло. Така е. Рете и на зеленчуците. Дай лука. Заповядай. Оставям хубаво продуктите да се задушат. Ще използваме сушени кайсии. В мароканската кухня сушените плодове много често влизат в състава на различни ястия. Ние използваме кайсии. Вие може да сложите, например, сушени сливи, стафиди, форми. Също би било много добре. Въпрос на личен избор. Ние правим наша рецепта с марокански кускус. Всъщност, това, по което си приличат, са мароканският кускус и многото подправки, които ще използваме. Тук вече съм стрил 3 зърна бахар. Друго, което слагаме в това ястие, джинджифил, кимион, куркума, канела. Наистина, това, което издига този вид кухня в култ, е голямото разнообразие на подправки и тънкостта, те да се смесват по подходящ начин. Така е. В Мароко си имат специален съд, с който приготвят на пара кускуса. Това даже си е цял ритуал. Жените в петък започват приготвянето му и за събота и неделя на трапезата има страхотен кускус, който винаги е или гарнитура към някое месо, дори може да бъде и десерт, поднесен с форми, мляко, захар. Развълнувах се. Кускус, който се прави от гриз от твърда пшеница. Така е. Лука, морковите и пилето се задушиха. Запържиха по-скоро. Време е за подправките. Какво е това? Канела. Канела. И сушените плодове. Кайсиите. Нарязани на половинка. Нарязани на половинки. Индийско орехче, което забравих да спомена преди малко. Куркума. Кимион. Джинджифил. Джинджифил. Богато на аромати ястия. Изпускаме ли нещо? Всичко сложихме. Куркума. Бахарът забравихме. Давай бахар, куркума. Куркума сложих. Не съм те видяла. Слагаш още. Още малко. Пак промени рецепта. Естествено. Нека хубаво се запържат подправките, да пуснат своя богат аромат. Малко сол и пипер.
И трябва нещо люто. В тази рецепта това е паста хариса. Намира се в арабските магазини люта тунизийска паста. Ако не намерите, може да си я приготвите сами от люти чили чушки, чесън, кориандърна зърна, сол и пипер. Чушките, ако бъдат сухи, предварително се накисват във вода, след това се пюрират и претриват през сетка. Трябва да има нещо люто. Време за кускус. Не мирише на нищо. Все още. Разбърквам го. Той е 3 чайни чаши, нали? Точно. Сега трябва да премерим 6 чаши бульон. Използваме бульон, за да може кускусът да се ароматизира и с него. Разбира се, може да налеете и вода. Ще стане едно богато ястие. След това, когато вече е готов кускусът, го поднасяме с прясно нарязан на едро кориандър. Разбърквам финално. Вижте, от куркумата стана леко жълт и от запържването на моркова в мазнината той пусна своя бета-каротин и цветът стана уникален. Така, под капак, докато заври, след това изключвам огъня. И след 10 минути кускусът абсорбира необходимата течност. Пробвам го на сол. Okay. Вижте. Страхотен пръхкав. Чудесен. Време за последния щрих. Пресен кориандър. Да. Страхотно замери се. И остана само да сервираме. Тази рецепта е специално и за Нели Колева, наша приятелка от Фейсбук. Която искаше да направим нещо с марокански кускус. За тези от вас, които искат да видят нещо типично от мароканската кухня, обещаваме, че ще приготвим традиционно мароканско ястие в съд тажин. Следващата рецепта ще може да сготвите заедно с Стоян, но преди това вижте необходимите продукти за тази. За 6 порции нарязвате половин килограм пилешки пържоли от бут на едро и запържвате в 2 супени лъжици кхи. Прибавяте наситнена глава лук и 1 морков, нарязан на кръгчета. Когато се задушат, слагате чайна лъжичка хариса, 3 зърна бахар, щипка канела, сол, черен пипер и по половин чайна лъжичка джинджифил, куркума, кимион и индийско орехче. Добавяте 10 нарязани сушени кайсии. После наливате 6 чаши пилешки бульон и сипвате 3 чаши кускус. Оставяте под капак за 10 минути и поднасяте с нарязан на едро 1 връзка кориандър.